Вселената има да ти каже чрез мен сега, чрез картите Таро. Нейното послание за тебе е: непременно си отпочини или отдалечи от дадена ситуация или човек. Може да имаш и нужда от почивка. Твърде много да си работила, твърде много газ да си дала, време е да отмаряш. Какво друго има да ти каже тя? Предстоят ти успехи. Захванала си, може би, нещо ново, работи усърдно. Това начинание има смисъл. Има хляб в него. И друго, което ти казва: балансирай професионалния и личния си живот. Мисли за себе си, отделяй време на себе си, не само за работа. Отново, това е предупреждението за теб от Вселената, напътствието. За лична тара консултация пиши ми на Viber, WhatsApp или ми се обади. А също така и за енергийна терапия с рейки енергията. Аз съм енергиен терапевт. Терапия, която ще те отпусне, възстанови. Пиши ми на Viber, отново WhatsApp или посочения телефон. Бъди благословена!